1990-та вероятно е годината с най-масова политическа активност в България. Никога след това пред избирателните урни няма да застанат толкова гласоподаватели, колкото при изборите за Велико народно събрание. Най-впечатляващата проява на опозицията от този период е милионният митинг на 8 юни, за който се шегуваха, че продължава от ректората до Пазарджик. В този момент никой от сините симпатизанти не допуска, че след 3 дни тяхната партия ще загуби изборите. От нощта на изборите мнозина си спомнят актьора Йосиф Сърчеджиев, който в изборната нощ се разплака в телевизионното студио в НДК. След това камерите на държавната телевизия изключиха. Там обаче имаше още една камера, благодарение на която ще ви покажем какво се случи след като екранът на телевизорите угасна. Такива тревожни факти, които биха могли да хвърлят сянка върху... Правете такива манипулации с хората, бе! Това е безобразие, безумие! Стига! Хиром, стига! Стига, вече! Омръзна ни! Долу, ще живее или няма да живее? Много ли моля,